Къде започват мечтите е романтична история, която разказва за срещата между Закари Бронсън и Лейди Холи Тейлър. Закари е богат и влиятелен мъж, търсещ съпруга, която да му помогне да укрепи позицията си в обществото. Лейди Холи е жена, свикнала да живее по правилата на обществото, но срещата и с Закари променя всичко. Закари е привлечен от Холи и въпреки, че предложението му не включва брак, тя е принудена да рискува всичко заради страстта си към него. Историята е изпълнена с напрежение и емоции а двамата герои се борят със своите вътрешни конфликти и обществени очаквания. Къде започват мечтите е книга написана с много страсти и емоция, което я прави изключително увлекателна. Авторката Лайза Клейпъс успява да създаде незабравими герои и да разкаже история, която ще остане в сърцата на читателите.